кинаи процеси в страната, как те ще се отразят на икономиката на България? Можем ли да очакваме икономически растеж на фона на застаряващото население и ниската раждаемост? И всичко това на фона на поредната политическа нестабилност и предсрочни избори. Наш гост е Николай Василев, икономист и бивш вицепремиер на България. Здравейте! Добро утро! Как ви изглежда картината, която очертава статистиката? Топим се е краткото обобщение. Да. И вие вероятно спомняте, че аз от доста години поставям този въпрос. И последната ми книга е най-вече по тази тема. Има няколко големи опасности пред нашата нация през този век и за мен на първо място е ниската раждаемост. Тук, не знам дали ще се види на вашия екран, показани са от данните от Националния статистически институт. Извода е следния. Не знам дали не само през целия 20 век, но не знам дали и през 19 век е имало толкова ниска раждаемост, колкото е в момента, макар че населението е било много малко. В момента имаме 50 и няколко хиляди деца. Миналата година са 57 197. Само за да, не за да нараснем, а само за да спрем горе-долу да намаляваме, броя на ражданията трябва да бъде над 100 хиляди и то, ако изключим всякаква емиграция, емиграция има особено сред млади хора. А има ли как това да въобще да се промени? Защото аз съм чел много изводи и анализи на хора, които се занимават с демография, като доцент Георги Бардаров, които казват, че просто жените в детеродна възраст са малко и това няма как да бъде друго яче. Не, че раждаемостта е толкова ниска в България, просто населението ни е такова като структура. Имаме голям процент възрастно население. Да, ама ние докарахме до тук. Преди 30 години, преди 35 години се раждаха над 120 хиляди деца, а сега са 50 и няколко хиляди. Тоест последните 35 години, ние вървим стремглаво надолу. И тук има два варианта. Единият вариант е да скрием главата в пяска и да кажем, то нищо не може да се направи, той в Япония и в Италия така, т.е. да изчезваме. И след 100 години тук няма да има България. Другия вариант. Какъв? Другия вариант, според мен, е всички правителства, бъдещи, всички политически сили, на първо място с това да се занимават. Не знам какво друго интересно има да ни кажа, защото има страшен дефицит на идеи не от днес, а последните години нито една идея интересна не съм чул, но това трябва да е първото. И аз няма да мога да развия цяла теория, но ще ви кажа три неща от 15-ти, на които съм описал в книгата си. На първо място, заради инфлацията, предлагам да вдигна предложението си от 20 на 25 хиляди до 25 хиляди лева да получават семействата с новородено дете. За мен това са по-добре изхарчени пари от бюджета, от всички останали прахосани милиарди в бюджета. На второ място, да се построят всички детски градини незабавно. Аз това го знам от колко години, докато се пенсионираме, пак няма да има детски градини в София и в други градове. На трето място предлагам да се увеличат 4 пъти детските надбавки за деца за всички деца на месец, като начало. И колко струва всичко това като начало? Сега ще ви кажа. Това ще струва милиард и нещо. А в същото време ме познавате като човека в държавата, който най-много иска да няма бюджетен дефицит, а да има балансиран бюджет или дори излишък. Но в много други свои интервюта съм казвал кои разходи трябва да се съкратят. Например, за раздутата държавна администрация. Инфраструктурата трябва да се строи не с капиталови разходи от бюджета, а повече на концесии от частния сектор. Ето тук вече са много милиарди. Сега, вие си спомняте със сигурност дискусията, която се проведе през последните дни и това беше свързано с Кирил Петков, казваше повиши се раждаемостта, след като ГЕРБ слязоха от власт. Ние започнахме детски градини, вдигнахме майчински, срещна ирония от срещната страна. Но въпросът е, има ли тенденция, която все пак да обръща тази тревожна статистика? Според мен няма такава тенденция. Кирил Петков знае какво казваше, не само той. Той нямаше предвид, че се увеличава броя на ражданията. Не това. Той имаше предвид един друг теоретичен показател, който се нарича плодовитост на българката, който не че се е повишил, а статистиката, прогнозата на статистиката за следващите примерно 100 години се е подобрила, най-вече заради намаляването на жените в детеродна възраст. Тоест, знаменателя намалява, не че числителя броя на деца се увеличава. Няма да има време много дълго да ви обясня как се изчислява това, но това е политиката на Щрауса в пясък. Няма никакви мерки. Не, че техните мерки са дали резултат, а няма никакви мерки и няма никакъв резултат. И това не е от днес. И аз затова призовавам следващото правителство, което и да е то, най-напред да се занимае с това. В интерес на истината, миналата година броя на децата е с 601 по-голям. Това, първоначалните прогнози бяха по-ниски, но през последните 14 години общо намалява с една трета раждаемостта. Така че никакви резултати не сме постигнали. Сега,
пак сме в нова нетипична ситуация, предсрочни избори, служебен кабинет, който беше конструиран по нови правила. Какво наследство остави редовната власт на служебната, господин Василев? Не знам какво мислят нашите зрители, но на мен последните 3 години ми се сливат с толкова много правителства в един общ хаос и едни общи проспани години на нищо правене. За мен няма разлика между първото редовно правителство, второто редовно правителство, всичките служебни помежду. Това са години без реформи, без идеи. Аз лично ще ги запомня основно с хаос, скандали и безобразно харчене на пари от бюджета. С друго аз не мога да ги запомня. Нека да погледнем данните обаче, които дискутират и вероятно ще дискутират и цяла кампания. Депутатите 2009, средна работна заплата 623, в момента е 2123 лева. Живеем ли по-добре? Какво показват тези данни за последните години? Като ръста през последните 3, за които казвате, че хаос е почти двойна е станала заплатата. 1390 да кажем, че с 50% по-висока. Сега, всички тези цифри са верни. И аз не само, че не споря, напротив, подкрепям. Но тяхната интерпретация като дявола е Евангелието. Хората, които се хвалят с тези цифри, забравят числа. Забравят, че годините на високия ръст на доходите последните няколко са годините с най-голямата инфлация от 97 година до сега. В реално изражение обаче, т.е. като се премахне инфлацията, в реално изражение доходите на българите нарастват през всяка една от годините от 97 година до сега. През всяка една. С еднакъв темп ли обаче? Не. Имаше години на най-висок икономически растеж. Това бяха годините между, да кажем, 2000-та и 2008-та. Тогава ние растяхме средно над 6% на година. А сега, защо се хвалим с 1,8% от миналата година? Това нищо не е. Това ми звучи като нула. Също имаше години с огромни чуждестранни инвестиции. Върха беше, когато ни приеха в Европейския съюз. И тогава чуждите инвестиции бяха 30% от БВП. Това е страшно световно постижение. Сега са 3. Тоест да не се мисли, че имаме много инвестиции. И пак, тъй като споменавате приемането ни в Европейския съюз, пак данните показват, че когато ставаме членки на Европейския съюз, българите са под 30% от средноевропейското като равнище на доходите. Сега 64%. Точно, дори наскоро с Любомир Дацов обсъждахме тук това и той казва, че България върви в правилната посока. Можем ли да отречем това? Абсолютно е правилно. Нищо няма да отричаме. И накрая ще се случи чудо. Много скоро е възможно ние да изпреварим по показателя паритет на покупателната способност. Т.е. като се има предвид, че България е по-евтина държава от западните държави, ние можем да изпреварим по реални доходи нашата южна съседка. Т.е. да може да си купим повече с парите, които взимаме, отколкото могат да си купят. Да, не ще да обиждам съседни държави. Просто казвам, че може вече да не сме най-бедната държава в ЕС, но изненадващо най-бедната няма да остане Румъния, която беше, когато влизахме. Ма това наистина е изненадващо. Аз го казвам от много години, значи поне от 10 години казвам, че ще сме живи, когато България ще стане по-богата от южната ни съседка. Днес вече това изглежда реално и може да стане за няколко години. Ама значи ние не сме толкова зле, колкото обяснявате. Ама не сме, аз никога не съм казвал, че сме зле. Хаос, по-ниска покупателна способност. Аз не съм казвал по-ниска покупателна способност, но хаос казвам. Това са две различни неща. Значи ако в държавата имаше ред... Добре, по-висока инфлация при положение, че ни обясняват, че доходите ни растат. Доходите растат и основна заслуга е на частния сектор. Да ви кажа, аз като работодател всяка година през последните колкото си искате години, не малко увеличаваме средните заплати на служителите. Това е добре. Тоест, България, частният сектор се развива сравнително добре, но цялата държава не се развива достатъчно впечатляващо, защото няма. Не говорим за икономика, за бизнес, за инвестиции, няма сделки. Почти нищо не сме построили за толкова години назад. Няма заводи, за които да си спомнете да са построени години назад. А всички наши съседи имат милиардни инвестиции. Сега, тъй като споменахте бизнеса, вие сте представител на бизнеса, ваш бизнес партньор, но и човек, който познаваме от изпълнителната власт, беше заместник министър именно в кабинет, в който и вие участвахте, Никола Янков. Да. Влиза в политиката, той ще бъде в икономическия съвет на Синя България. Вие изкушени ли сте да се върнете на политическия терен, господин Василев? Приятно съм изненадан от решението на партньора ми Никола Янков. Той е добър десен икономист и след дълги години, когато той остро и яростно подкрепеше друга група, доскорошните управляващи, накрая той реши, че всъщност дясната политика е другаде. Защото през последните години политиката за нас е лява.
от наша гледна точка. Тя е била лява. И той иска да отиде при десните. Ние с него и двамата сме десни реформаторски икономисти. Но аз от 2009 не съм участвал конкретно на избори. Не, че нямам обществена позиция, но не участвам на избори. Сега ще участвате ли или продължавате да следвате линията на дистанцираност от политиката? Да, мисля, че моята роля да имам достатъчно, да заемам позиции по много важни въпроси, включително икономически, ми е достатъчно полезна. Защото си спомняме 2021 година, ако не бъркам. Вие казахте, тези години наистина ни се сливат, а някой сигурно ще трудно ще си спомни това, но все пак бяхте номинация за премиер в един проекто кабинет на Има такъв народ. От тогава получавали ли сте други предложения да се върнете в политиката? Не, това не е важно. Сега не можем да обърнем историята по различен начин, но ако изобщо се спомняте моите заявки тогава, за последните 3 години нещата можеха да бъдат много по-различни. Но за това някой друг живот. Добре, сега да поговорим за пътя ни към еврозоната, който очевидно хоризонта му се сменя. Няма как да се случи на 1 януари следващата година. Кога е възможно да се случи и как тази политическа нестабилност ни води по пътя? Тъкмо преди 3-4 години най-после се приближихме малко до еврозоната. По моя представа сложихме топката на дуспата и вече трябваше да влезем 2023. Щяхме да сме влезли, забравили, щяхме да сме усмихнати, щастливи и по-богати и горди западноевропейци, но политиките, които досегашния финансов министър водеше, бяха за постоянно удалечаване и невлизане в еврозоната. Първо, той беше против влизане в еврозоната 2021 година. Второ, цялата бюджетна политика, която водеше, прилича на тази на Виденов горе-долу, която не ни приближи изобщо до еврозоната. Една от годините имахме дефицит 3,9, просто да припомня, а другите около 3. И също така, срамно влязохме в сивия списък за пране на пари и финансиране на международния тероризъм. И нито един управляващ от нито една политическа сила не каза нито една дума по този въпрос. А ние като хора от финансовия сектор умираме от срам. Може ли да си представите какво е да правиш международен бизнес в финансовия сектор? А носи ли негатив? Има ли пряк резултат от това? Разбира се. Много западни партньори на българските финансови институции или искат от тях 10 пъти повече документи, или директно им затварят сметки, или ги изритват. Това е срамно. Но политиците не правят нищо, защото не ги интересува и никаква еврозона не ги интересува. Казахте, топката е била на дуспата. Какво обаче направихме? Бихме ли въобще удар? В тъч. Да. И в тази връзка на 14 май, т.е. след около 2 седмици, 3 асоциации без участието на правителството организираме много голяма международна конференция, посветена на еврозоната, с участие на 3 чужди бивши премиери, няколко финансови министри и много други участници. Ще участва българския премиер, управителя на БНБ и много други хора. Очакваме 600 души. И такава конференция не е организирало нито едно правителство в миналото. Питайте ги защо, ако много искат да влизаме в еврозоната. И смятам, че българското обществено мнение, ако бъде по-добре информирано, ще се обърне в посока голяма подкрепа за еврозоната. Това е изключително важно. Нали? В крайна сметка, за да бъдем приети, са важни критериите и това да ги изпълняваме. Ние, доколкото разбирам, от данните, които ни се представят, сме на път да се справим с това. И този извънреден конвергентен доклад, който ще поискаме, всъщност би следвало да отрази инфлацията, която вече ще е вкарана в норма. България поне 10 години отговаряше на всички критерии за влизане в еврозоната. 21-ва можехме просто да продължим и да влезем 23-та. Ние сами се застреляхме и сега гоним дивото. Това не означава да се откажем завинаги, щом сме изпуснали онази дуспа 21-ва година. Така казвам от 15 години. За мен преди 15 години можехме да сме по-близо до еврозоната от сега. Кога ще бъдем с оглед на този доклад, който всички ни очакваме? Ако имаме реформаторско прозападно правителство, което знае какво прави, 25-та година може да сме в... И 1 януари бихме могли да сме в еврозоната. А за мен инфлацията е фактор на трето място. На второ е сивия списък, за който ви казах. А на първо място е силната политическа воля на управляващи, които да кажат най-важната цел на нацията е сега да влезем в еврозоната, каквато не съм видял от 2005-та. А има ли разубеждаващи фактори, като например примера с Хърватия? Сега някой каза какво се случва в Хърватия в момента. А какво се случва в Хърватия? Ами, имат висока инфлация. Сега, най-често споменаваната дума в България през януари 23-та
момента беше Хърватия, защото имаше някаква митология, че страшна инфлация и страшна криза имало в Хърватия. Нищо подобно. Хърватия има прекрасна година миналата година, висок растеж на доходите, рекорден туризъм. Не са ли държавата с най-висока инфлация страните в еврозона? Говорим за едноцифрени проценти. Има, България имаше много по-висока инфлация и без да е в еврозоната. Най-високата инфлация последните години беше в Унгария, която пък изобщо не е в еврозоната. Така че Хърватия ще бъде щастлива, богата и футболният им отбор е по-добър. Ще ни махат от Западна Европа и от Шенген, а ние сме на брега на Африка. Какъв е изхода от този списък, който казвате, че това е важна стъпка, списъка, в който сме в сивия сектор? Къде е вратата, през която да се върнем при светлите сили? Реформаторско, прозападно правителство, компетентно. Е, това отговаря, за така се представяха. Евроатлантическо, с ясни цели, Шенген и еврозоната. 3% влязохме в Шенген, 0% в еврозоната, нулеви реформи, спорни отношения с вноса на руски газ и петрол. Какво казахте? Прозападно нещо. На етикети е едно. Реалният живот показва другото. Ние в момента сме почти толкова далеч от еврозоната, колкото я виждахме с Милен Велчев през 2005. Разберете ли? Казвате, че можем на 1 януари да влезем в еврозоната. Ако има реформаторско, решително правителство, дай Боже, и аз искам да има. Ама то ще стъпи на това, което до тук сме изработили като държава. И може да вкара гол. А чисто технологично, ако служебната власт продължи, може ли служебна власт да ни вкара в еврозоната? Възможно ли е това? Може, ако каже, че това е основната цел. Не съм го чул, но ето да заповядат на конференцията 14 май и да кажат със всички сили. Ема то само с казване, нали казвахте до сега и ние слушахме казване, заявки, етикети ги нарекохте. Хърватия влезе на 23-та година на първо място с политическа воля. Другите неща са подробности. Както България и Румъния влязоха в Европейския съюз с силна политическа воля. Ако изпълним изискванията и този конвергентен доклад каже, имате успех по критериите, каква политическа воля ни трябва? Знаете ли, щом толкова пъти го повтарям, ви казвам, че след 2005 година, дори човек като мен не е чул достатъчно ясно и убедително, че някое правителство много силно и бързо иска да влезе в еврозоната за справка. Всички правителства за последните 15 години не са организирали нито една подобна конференция, не са организирали никаква кампания, която да стигне до сърцата на моите родители, че и те да разберат, че е хубаво да влезем в еврозоната. А този етап, тази стъпка, влизането в чакалнята към еврозоната, ни беше обяснявано сякаш, че влизаме в чакалнята и там трябва да си чакаме много дълго влака да дойде и ние да се качим в движение. Това мит ли беше? Можехме ли много по-бързо след влизането в чакалнята да станем реално? Датата беше определена 1 януари 23-та, ако Асен Василев не беше няколко пъти ни отложил. Питайте го защо. Добре, благодарим. Когато дойде в сутрешния ни блок, официална покана, ще го питаме. Благодарим ви, господин Василев. Благодаря.